Този PlayStation пристига при нас за почистване, но както видите тук пукнате PlayStation, клиента явно го е ударил и вътре се чува някакво тракане, така че сега като разглобиме ще видим какво се случи, иначе PlayStation си работи напълно нормално да ви покажа. Дайте ми какво е вътре. Ами ние открихме защо е тракал този PlayStation, както виждате ето тези винчета тук изобщо не бяха монтирани, ето тук както може да видите това дори не е завъртяно винче. Сега ще видим какво е положението надолу. Ето го какво е положението вътре, всичко е в много прах, ето го радиатора, през него нищо не се вижда, подложките не са в никак добро състояние. Ето и термопастата, навсякъде не е където трябва. Сега почистваме, ето го какво е положението сега, вече през радиатора се вижда, тук е чистичка от това нещо, ето тук беше даже счупеното, ние сме го залепили, ето сега вече се държи както си трябва. Това е почистено, сега сме термоподложките, термопастата изгубяваме. Ето го вече готов PlayStation. Правихме поправка на диска, защото беше доста зле. Ето тук може да видите, PlayStation вече си бачка, така че ако искате помоля на вашия PlayStation, пишете на лично съобщение или елате на място в град Перник.